А ние продължаваме сега с много, много интересна тема. Дългоочакваният седми сезон на Фермата започва след ден по BTV. След 6 успешни издания, най-позитивното телевизионно реалити се завръща с благородна мисия. За нея и за новата реколта фермери си говорим сега с Андрей Арнулов, един от продуцентите на предаването. Добро утро, добро утро на всички зрители. Интересно е мотото на предаването за едни хора, които се будят в ранната утрин. Време за пробуждане. Защо решихте да будите хората и от какво? Къде сме заспали? Всъщност това е идеята на фермата за всичките 7 сезона. Да се опитваме да поставяме някакви идеи, които да ни държат будни като общество. Много е претенциозно да кажем, че ние не правим просто реалити, но ние наистина вярваме, че правим малко по-различна телевизия. Да, има. До сега си говорихме всички реалити елементи. Напрежение, интриги, любов. Скандали, любов. Не може да ги няма взаимоотношенията в едно реалити. Но ние се опитваме да поставяме много въпроси, които нашето общество трябва да си постави задължително. За отношенията между модерното и традиционното, за отношението към българското, за толерантността ни като общество. Много, много въпроси тази година за място на вярата в нашия живот. За това до каква степен познаваме миналото си, защото ние, според моите скромно мнение, познаваме миналото си много по-малко, отколкото другите балкански народи. Такива важни теми и затова ние често си казваме, че правим малко повече от телевизия. Стартирате на 11 септември от 20 часа. Какво ще видят зрителите? Аз също нямам търпение. Знаеш, че съм ви голям фен. Зрителите ще видят много от идеята и от смисъла на този сезон. Разказана, надявам се, по интересен начин. Както и изключително интересни персонажи и част от частите, които ще бъдат представени в този епизод. Както и още на старта няколко много яки битки. Битките тази година са повече. В повече дни и по-големи, самата арена е по-голяма, но това не е най-важното, което отличава фермата. Мисля, че най-важното, което още в първи епизод хората ще усетят, е този уют и тази по някакъв начин хармония, която фермата дава. Няма как да не разкрием и локацията, тъй като тя така... Това вече не е тайна, да. Не е тайна. Става въпрос за един манастир, изоставен за дълго време, който обаче си пази своята история и вътре много интересни артефакти. Защо избрахте това място и какво ще се случва там? Ние искаме да осмислим сезона с някаква кауза, която наистина да мотивира участците, а да даде и смисъл на зрителите, за да намерят наистина нещо повече от реалити. А ние се гордеем страшно много, че, разбира се, ако едно реалити на 90% такова реалити с 24-часово наблюдение на участите, на 90% не е добре да го гледаш за детето си, а при фермата хората могат да седнат заедно с семействата си и да се радват със своите деца да изгледат правенето. Та искахме да намерим такъв допълнителен смисъл и кауза и възстановяването на един изоставен манастир е страхотна кауза и дава страхотна енергия на самите участници вътре за престоя им и за това, което имат да изживеят. Важно е да кажем, че участците не живеят в манастира. Те живеят в съседство с манастира, тъй като това щеше да ни попречи да имаме много от първичните емоции. Все пак в манастира трябва да пазим някакво приличие. Така че те работят в манастира. Не нарушавате покоя там. Но той сега е празен, там няма монаси, така или иначе. Не е имало много години. Надяваме след края на сезона, когато тази наистина свята обител бъде възстановена, да има монаси, които да заживеят, въобще да заживее цялото стопанство към манастира, което ние сега създаваме, но те живеят в съседство. Андрей, как ви посрещнаха местните хора? Особено разбирайки за мисията, която имате и участниците, и вие, разбира се. По принцип, появата на фермата, където иде, е голям празник за местните хора и наистина смятам, че ние ще бъдем изключително полезни, защото вече всички много ни се радват. Всички знаят, че възстановяването на този манастир ще докара живот в селото. Ще идват хора после, вярващи или пък обикновени туристи, които ще искат да видят мястото. И ние сме горди, че ще помогнем на село Шума и на района. Да, да го кажем. Село Шума, манастира Свети Архангел Михаил. Да. Да, това е изключително интересна област на България, Чепан планина. Не е от най-популярните. Там е между много планини затворено, просто това е доста близо. Това е до Годеч и е доста близо до сръбската граница. Изключително красиво място и романтично. Малко за участниците. 12 мъже и 10 жени ще се борят да спечелят симпатиите на зрителите. Какви са като профил обаче участниците тази година? Не изневеряваме на един от принципите на фермата. Първо, ние правим много внимателно кастингите и затова много често във фермата има по-смислени хора, отколкото в други подобни реалитита. Защото ние се опитваме да вкараме нетипични герои и тази година има много мислещи млади хора. Има
типични консервативни, патриархални млади хора на по 26-7 години. Има модерни, либерални хора, които се чувстват граждани на света, но и едната и другата група са мислещи. Има традиционните стари българи от малките градове, има хлебар, гайдар, тези типични за фермата персонажи. Той представител някъде четох на андерграунда, да, който иска да се пречисти, има да преосмисли живота. Има, разбира се, има и скандални реалити персонажи, но те винаги са подплатени с някаква втора линия. Той, например, иска да се пречисти, да намери, да изживее някакъв катарзис вътре в фермата, в близост до този манастир. Страхотни са участците. Ние вече снимаме доста време, така че мога да кажа, че много харесва на кастинга тази година. Грабна нашето внимание, сигурен съм и на зрителите. Страхотна заявка също така, даде. Освен, че са страхотни участниците, ще ви очакваме отново да кажем на 11 септември от 20 часа старта на фермата на 7-я сезон.